Чакай де. Да си игра. Добре. Клапа. Настроили го? Започваме с пробвай и първото нещо, което искам да пробвам е смартфон. Не какъв да е смартфон, а новия ми смартфон. А защо имам нов смартфон? Това са ми бившите телефони. Това е преди ерата на смартфоните. Мисля, че беше Sony Ericsson. Да, Sony Ericsson беше това. Та, може да видите, че при мен телефоните не оцеляват кой знае колко много. Не се получи. Ще пробваме по друг начин. Това, което видяхте, бяха предишните, а сега телефонът, с който разполагам и работи от известно време, изглежда така. Както разбирате, той е поредната жертва на аз и технологията. А аз и технологията не се разбираме. Та, какво се случи? На едно мое участие, аз правя илюзия, както знаете, на едно мое участие го ударих с една палка и тази палка му пръсна живота, бате. Направо го изкърти. Трябваше да го сменя, съответно попитах колко струва. Само е счупено отгоре стъклото, нищо друго. 400 лева. Как реших да сменя стъклото? Реших да сменя стъклото, разбира се, и ще ви покажа как го смених. С друг телефон. Това е Xiaomi. Тук така му викаме Xiaomi. Иначе Xiaomi Redmi Note 5. Не Xiaomi, Xiaomi. Xiaomi, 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 Xiaomi. Това е Xiaomi. Това е Xiaomi. И така, в случая съм си взел конкретно Redmi Note 5. Може да видите на кутията пише Note 5, Redmi Note 5. Всъщност Redmi е бюджетната част на Xiaomi. Той струва около 350, между 300 и 400 лева струва този, 64 гигабайтов, 4 гигабайта RAM и така нататък, така нататък. 6-инчов екрана, много набързо минаваме през тия детайли, гледайте сега колко важна информация. Dual PDAF камера, 1,4, не знам, не разбирам от камери, ще видим, ще пробваме и ще разберем. 4000 мАч батерия, най-сетне батерия. Искам да ви кажа, че на стария ми смартфон батерията издържаше доста до обяд и оттам насетне вече дали ще е външна батерия, зарядно или каквото и да е, просто трябваше нещо да се направи. Та, вече го няма този проблем, 4000 мАч. Отваряме го. Предната камера се води 13 мегапиксела. Уникално. Между другото, много приятен финиш има телефона, поне на пръв вид. Отзад е алуминиев панела, доколкото усещам. Изглежда да е много удобен за ползване, поне така на първи хват. Стандартните неща има, доколкото виждам. Води се с двойна камера, ще видим колко работа върши тая двойна камера и доколко въобще изобщо е истинска. Това, което ме радва е, че за разлика от много други смартфони, тук не са премахнали входа за AUX. Хора, още е твърде рано да се маха входа AUX отзад, т.е. слушалки, стандартния жак, който е отзад, не знам как се казва правилно, не разбирам от аудио, но не го махайте, скъпи производители, трябва си, все още си трябва. Така, да видим още какво имаме включено в кутията. В кутията още имаме... Има подарък кълъв. Значи направо в смартфона идва подарък кълъв, което пък обезмисля моята допълнителна инвестиция. Аз реших да си купя кълъв, който, знаете ли каква е разликата между двата кълъфа? Почти никаква. Но аз си купих, както и да е. И разбира се, вътре е зарядното, две части, както може да видите. Ето го зарядното, адекватна дължина на кабела, стандартно е отпред, най-стандартната форма на зарядно. Оп, ето, както знаете, този
смартфон е Dual SIM. Ако не знаете Dual SIM, ето има място за две карти и може да си изберете дали да сложите карта памет, въпреки че на 64 гигабайта няма много смисъл, или другата SIM карта. Така, време е да го включим. Не се включва. Интересен казус. Сложихме телефона на зарядното и всъщност показва, че има 70% батерия. Що не поиска да тръгне? Xiaomi, малко имаме спорно начало. Така, Xiaomi срещу тока 1-0. Така, пробваме сега втори път, докато беше на зарядното тръгна, изключихме го и сега ще пробваме втори път да видим дали ще тръгне. Тръгна. Ето изписа MIUI в случая 9, което е версия на Android, която Xiaomi използва, т.е. Xiaomi използва собствена версия на Android. Правим набързо настройките. И така вече сме сигурни, че няма да се напрягаме повече за първото изпускане, защото това е най-стресовия момент. Кога ще го изпуснеш за първи път? Вече няма да го мислим. Продължаваме. Тук що направих пръстови отпечатък. Да, бе! Окей. Това е най-бързото отключване с отпечатък, което аз, гледам си оператора, което аз съм виждал. Велико е, добре, окей, супер. Да видим сега как работи. Нормално за нов телефон, всичко е мигновено. Да видим къде му е интернет, сега ето има Google. Snapple Finger, брат. Я да видим YouTube. Интересно ми какъв звук вади. Да видим какъв звук вади това нещо. Влизаме в YouTube. Искам нещо по-така. Вау! По-скоро добър звук. По-скоро добър звук. Добре, лайк. Няма много бас, може би не би трябвало да има, все пак смартфон, да знам. Окей, да видим как ще се справиш с завъртането на екрана. Окей, може и по-бързо да върти екрана като за начало, но е достатъчно бързо и със сигурност по-бързо от предишния ми телефон, който вече е позациклил. Пробвахме звука, време е да пробваме фотото. Така, угасихме си осветлението, за да може тук да нагласим нещата, за да стане снимката, че иначе малко цапа така картината и какво да снимаме друго, освен камера? Ще снимаме камера. Ето, слагаме я. Изглежда добре между другото. И сега едно селфи. Честно казано, доста шум има на снимката от предната камера. Не е нещо уникално, от селфи камерата. Не е нещо удивително. Предната камера, по-скоро окей. Средна работа. Нормално, телефонът е бюджетен все пак. 350 ля точно е този, така че не трябва да очакваме някакви чудеса от камерата. Това, че са две отзад, мисля, че по-скоро е, да знам, просто за да се продава. Пробвахме звука, пробвахме картината, телефона на първо четене изглежда много як. В смисъл, това е телефон за 350 ля, да не забравяме тая част. Xiaomi наистина успява успешно да зарива така, да залива. Да залива пазара. На световния пазар вземат трето, четвърто място, някъде там, нали, нещата никога не са идеално точни, но трето, четвърто място като пазарен дял, може би единственото, което бих предпочел да е по-добро в смартфона, който притежавам лично аз, би било камерата. Но ще го изпробвам някои дни и ще видим всъщност за какво става на въпрос наистина. Съответно ще ви кажем. Ползвам телефона от 2 седмици вече, доволен съм, не зацикля, не бави,
Държи по 2 дни батерията, въпреки че аз играя на игри доста, говоря от телефона, гледам клипове и какво ли още не. Ето сега правим и хубав тест на селфи камерата. Смятам, че работи добре, чува се добре и въобще е супер. Продължаваме. Тук що видяхте селфи видеото, което съм заснел в бъдещето. Малко ми е странно това, защото сега снимаме пък както и да е. И така, като за финал, надявам се да ви е забавно, надявам се да ви е интересно, надявам се да продължи да е така. За да ме следите обаче, абонирайте се на нашия YouTube канал, Facebook страница и въобще, където може да се абонирате навсякъде. Долу в описанието ще има всички нужни линкове към каквото и да ви трябва. Така че, палец нагоре, очаквайте скоро ново видео, колко скоро, много скоро, за какво ще говорим, тайната. Това е тайната. И все пак, за да имаме фокус, да не кажете, че съм се измъкнал. Пробвай БГ, с мен Венсан.